Ами тук сме на дерето. Искам да се видя в YouTube. За контент. За контент. За контент. Тук да направим байкчек. Тук сега ще направим байкчек на демо версия на нещо си. Демо версия на колело, да кажем. Имаме Specialized Demo 2017 рамка. Олен с TTX, какъв беше? Вече не помня. TTX нещо си. Олен с скъпото. Олен с скъпото. С деферната втулка отзади. Отпределе. Какво ще имаме тук? Boxer Ultimate G21. Какво ще имаме? Мулет сетап, 29 отпред, 25 отзади. Спрачки Кодар. Поли букуци. Няма ги. Какво ще имаме тук? Поздрави на GX. Център равен дискове. Кървица Троватив Descendant ли са от старите? Троватив Descendant ли са тия кърви? Че са с колелото оригинални. И това е взето от колело. Тук имаме карбонов бар на Бруктек. Някакви гадни грипче, защото колело е самоубиец. Как са гадни? Това какво бяха арангуино или какво беше? Не знам, ужасни грипове. Нека преминем към качеството. Най-качественото колело на света. Бати го купя. Само като видиш си дал това с извербанци и табличка. Чакайте секундата. Тапцерията как е? Да махнем тапцерията. Само градо. Не се притеня. Тапцерията махаме. Хвърляме тапцерията. Сега, нека преминем към качествения байкчек. Тук имаме World Cup Winning рамка, Saracen Mystics 2017. Как ни е цепена още? Тихо, пепелче на устата. Отпреди имаме Fox 40 Performance Elite 2020 с грипен от ампера обаче. Колелото и то е мулет сетап, 29 пред, 25 отзади, само че при мен имаме тук една подробност. Ето тук я пише отгоре, Works Components, чашките, това са парите. Какво още интересно имаме? По принцип колелото е с Vivid R2C, обаче в момента спонсорите дадоха един шок да тестваме. Тук има и къстами по шока, но те са за перформанс, за допълнителен перформанс. Артефакт, малко е пръсната, но това не е проблем. Имаме калипери от новите код стилтове, сребърните калипери. Обаче са старите лошите код, аристета, от скъпото, нали да се знае кой сме. Принта гума, радиална, шалбе, ширеда, предна, 1 см бутони, гледай такъв бутон, какво нещо. Какво друго имаме по номер 5 малко е обяснал, но той не е проблем, не е фактор. Кръглица Raceface Chester, май. Водач е LG1 Plus, нещо си глупост. Скоростна система GFX. Задна гума състезателен слик, да може принта като разкопай трасето, задната да го заглади. Главини имаме GoPro 4 и дискове галфер, само от най-скъпото, най-хубавото. Даже имаме стикерчета. И той колело, май това е, имаме малите деца разгранчани. Забравям, покажеш тунинга долу на тригълника. Тунинга на тригълника. Да, прави. Тунинга е тук да не се удра GFX-а. Но кое? Красера? То тунинг, да. Това тук е само за перформанс. Само за производителност. Сега минаваме към най-големия кош тук. Тук имаме някакъв пилот умрял. Поздрави за Иван Янов. Поздрави за Иван. 29-ка, фул. Боксер 2023-2024. Най-забавното е, че е фул 29-ка и се усеща най-мисто колелото. Няма значение това. Обаче е селект боксера и е протрит. Колко ви е боксер? Код Аристе с пирачки отново. GFX система. 511 кашини. Дискове някакви. Raceface са това с корбили. X2 шок отзади от новите айлици. 2021 нагоре. До 23-та не смисля, че са голика. 24-та са вече новици. Гумите, някаква измисля марка Vitar, тя за нищо места, е Банса, най-добрите гуми. Поздрави за спас. Номер плейта от Тему. За 2,50. Водач LG1, само че този път не е плюс, без горна рока, защото няма пари момчето. Задна главена DTS 350, предна главена някаква измислена. Това е лапата е Raceface. Бара е Норко, защото все пак трябва да се знае марката. Друго. Седалката е подарък от Коша за Букук. Моята седалка е с персоналната пцеря. Лично интериорните специалисти на Porsche са ми я правили. Специално за моя гъс, по моята 3D форма. И това е специално, за да ми е комфортно. Да, моята подгрев има, не знаеш. Тази има подгрев, тази няма, ама... Моята има обдухване. И забравя да кажа, най-важната функция на колелото, имаме бар с 60 мм райс. Това е специално за професионалисти. За никъдърницка ти е. Дакота от World Cup, това съм аз, приятно ми е. Он е с втора обаче. Няма да се притесняваш. Чопа. И това за тя кинев толка. Това най-качествената каска. Вчера дойде пратката от моите спонсори. Ето част от пратката, друга ще видите пуската. Покажи тази качествената каска. Тази каска има 75 плюс фронта по глава. Ай, Пусна ли камерките? пуснах камерите. Айде да завървим, но да гледаш малко отивам. Айде.
Аре, коло! Малко задница ми ходи където си иска. Мина на ръцете ми е много добре. Нали си избързаха ръцете, Брат, днес по-бързо имам толкова за суше. Не е по-студено. На деца беше минус градус. А защо на деца беше по-топло? Той аз? Просто куркото да гледа сир отзаде. Ай, чакай, че не мога да държа баланс. Ай, безаварийно! Много пързала! Стига го нагаса, амон. Чакай, идваме! Ай, амин. Да заварим. Не мога да закупча. Да си вдигна малко резолюцията тук, че вижда на мощен удар на едно място. Ай бе, заварим. Заварим. Мале просто вида. Ще му бие с мръсен гаден. Ебач, той има много контрол над колелото малкия. На маска. Подобно. Ох! Майко! То кон го бросил. Уа! Уау! Уау! Уау!
Видял го, да. Изненадка. Бях иди ми през магистралата. Чай ще го бахме ли? Надери. Подобно. Скоро време няма да дойде. Подобно. Близките няколко 5-6 месеца. Подобно. Не, аз януари съм тук вече, ама... О! О! Задната е да я барам, нищо не става. Само напред нас пиох в момента, ама... Карай. Това е за здраве. Това беше от колето дире 2025-та.